Здрасти, хора! Това е така. Продължаваме там, където спряхме тук правилно. Така, направихме още един фишинг дог. Квинк тук 24, браво. Така. Ети, 26. Не знам. Как ти иде? Мисля. Ето. На другия остров, който е, е тук. Да, правя ето така. Помага ето тези. Здравата тук. И там напоследях Hunter Cabin. Тук да направя мост. Вече сме 35 човека. А постоянно иска апгрейд. Вау! Тук ще направя още един хърбалист. Или тук ще направя хоспитал. Да, хоспитал ще имам тук първата болница. И първото даскало. Даскалото ще е тук. Така. Нищо за премахване. Едно за премахване. А, едно от едно добре. Това да стои тук. Сементе ме и тук. Това от време на време прави там. Правя моста. Кои ресурси сега премахваха, с къде? Тук е някъде. Ето. Дали. Сега нещата вървят много, много добре. Да. Което е прекрасно, тихо да го кажа. Прекрасно за нас. Тук болницата строи, скулхаус строи, тичър и психикалит трябва да направя. Ман се роди. Което означава, че сме вече 39 човек. Хайп. Така. Сем си хикалес. Окей. Моста е готов. А тук ще направя малко стокпайл. Да, малко стокпайл. Така. Видим какво ще стане. И така, мисля, този път да приключим малко по-рано епизода. Тъй като... Така.
Вот там тоже почти подключи эпизод, я не знаю, правда. Тайный парень хор. Значит, те гора не садовы. Те гора не садовы. Вот он как. Если пуле тебя так подключал. Или пуле краску. Как. Эска. Правил. Катка. Зато бяга слабе свет. Скоро. И това е продължението на пети епизод, тъй като епизода стана кратък. Да, епизода стана кратък. Едни 5 минути. И исках да направя малко по-дълъг епизод. И ето го, този по-дълъг епизод, така. Продължаваме строението на болницата. Това гробище мисля да го маха. Да махна това гробище. Да сложа тук едно. И тук едно. Но ще видим как ще се развият нещата. Гадархата произвежда. Имаме от всичко по-много. Имам само два фишинг дока. Те произвеждат много храма. Да, хубаво. Тук хубаво бил 25. Така. Да видим. И така. Имаме си вече болница. Да. Имаме си болница. Махаме това гробище. Като го махна, тогава ще построя много. Да. Извинявам се. Така. Мисля първо едното и после другото. Така. Премахна го. Където? Е тук. Тук. 11 на 9. Да направя едно гробище. Така двама човека с точно. Те много повече носят материали, ама нищо. Епохо. Сговорно в сълце. Да, вече сме 39. Човек. Вау, това е наистина много. Това е наистина много. И да ти двамата строители да работят. Един се отказа. Да. Другия продължава да строи. А така продължава великото строение. Така. Направихме го. Правихме това гробище, сега направим и до едно. Ей тук. И така, вземат също. Това е по-нормално, ще изваме на сняг. Ей тук, да направя още едно. Така. Мисля да направя скоро и църква. Мисля да направя и църква. Да. Тая градина ще я махам вече. А между другото, тук как бяха нещата? Добре. Тоя сезон са много добре. Почти колкото минали. Да, тъй като сезон още не е свършил. И май не мисли да свършва. Свършил. Така. Мисля и тая гора да я махна. Да. Ей така. Опа, ей така. Ей така, тая горичка. Това так му кажа, че нямаме локс. Супер. Така. Тая горичка я махам. Горе махнах абсолютно всички. Извинявам се. Горе махна абсолютно всички дървета сега. Ще ви покажа. Горе. Ей тук останаха малко.
Не, острова тоже много богат. Така. Така. Това... Смъквам на един. Един ще стане без работа сега. Не без работа, но няма да имам билдър. Да. Аз ги правя тези гробища, ама да не се наложи да ги спазвам. И така, вече имаме двама студенти. А, готово. 98, да вау. Имаме двама студенти тук. Да, двама студенти. Учат се образовани хора. Тук да махна... Е така. А, да, фащам всичко. И до крайбрежието. Ей така. Я на другия остров не искам. Към сега да бе всичко фащам. Даже малко е така. Ще един път, още един път. Ей така. Всичко това да се мах. На това място мисля да направя един фишинг док. Ей така. Да направя на рибарска къща или рибарница. Alexis has become a student. Трима студенти сме вече. Добре. Нямаме болни, което е супер. Така, убираме храната. Мисля да направя и пастирница. Пастирница. Не знам. Или таунхол. Нямам достатъчно стол, обаче. Така. Църква. Нямам. Нямам достатъчно стол. Което означава. Цак, стоуна. Цак, стоуна. Даже и айрона, който има тука. Да, защото тия ресурси ми трябват. Може да направя една мина скоро. Да, някъде. Тука 72% няма да правя нов. Това е къщата. Али как да ги убираш? Така, той си работи тук. Той си работи. Той е Blacksmith, много хубаво се справи. Имаме 223 инструмента. Направо перфектно се справят. От катара... Лявай песочка. Добре. Трима студенти. 33-33. О, тройки. Тук 28 мога да поема, а тук мога да поема 98. Кета е в рибарница. Мистеля. Не, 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 правите. Правят. Кога ще направя? Едат хора, ето я. Тая женица. Така, автосейфа. И остави само две дървета. Чай се ти косива. Мил, мъж си. Ти не оставиш другия стол. Така. А, лога. Дървото не е готово. Това с мост много хубаво се справя. Дръво. Тоест нас от дърво. Не знам се. Сторидж барн. Много дърво изисква. Носат вече и камъка. А, и още един студент имаме.
Абе, уми хора само е тема. Мен са ражда никой. Чакай. Е това дърво да го махнем. Жимчето има поне малко горечка. И тук има една горечка. Тук ще направя един дървен мост. Ще направя един Forester Watch. Ей, тук, точно на брега. Работа ти. Ма мисля... Абе, за сега ще махня това. След като се изучат тия. След като се изучат ще го махня. Ще видя как са нещата. Да, ти почти го усех от всяк. Така. Билдър. Тая е билдър, тая е билдър и тая. Тримата. Тука 260 пункт. Много. Така, 11 билки. Храна, колко ти искаш. Стокпайл пълен, тост пълен. Он е там горе. Тия са долу горе. Добре, стокпайлите ми. Але развихам сега. Те тук правят, тук моста правят. Много са натоварени моите хора само. Така е. Идва зимата. Осма зима. Вау. Одре, чука, одре. Стриона сега, чука. Триона. Триона. Браво. 45. Така, имаме си фишинг док. 12 човека. Той ще и на минимални обороти. Да. Той ще и на минимални обороти. Даже няма има никой. Той ще и на минимални обороти той. Чак толкова съхрани се нуждае. Още един студент Тартра. Да идват тука да работят. Тя върви играта, нали? Да. Че на най-висока степен. Така. Ето носът. И че 8 дърва е брал. Как на тази страна е? Виж ги. Жените носят повече от мъжете. Да, сега остана да носят малко камък и да почнат да работят върху него. Е, почнат да и тук. Forester Watch. Тук е единственото място, където има да... Така само да погледна картата. Имаме 3 езера. Супер, какво? Идеално. Всичко е перфектно при нас. Какво камък?
6 камък, сега и другите трябва да идват, да. То съм носил вече достатъчно камък. 8, идвайте да работите. Стриона и сучка. Сега ще го следа този. Е, работника иди. Оп, работничката. А не, не ти. Абе... О, задружни са си хората. Моите хора са. Но задружно сел. Хубаво. Така, това е моят таймер. Което означава, че тук трябва да превършим епизода. Така че... Това бяха... Знаете ли какво? Ще проиграем още 2 минути. Така, да се надявам, ще приключи строежа на моста преди края на епизода. Кой му е студено? Ами прибира се, бе. Айде. Ти е студено. Да. Нарли спринг 8. Добро. До 8 стигнахме вече. Така. Роти, роти. Не. Това ли беше тя? Това ли ти е работата, момче? А, така, малко повече роботи. Ще какво мост правиш? Браво, довършил. Вече имаме мост. А! Стига, бе. Скал, че е там, бе. И тук е да почват. А, така е 0-2 е промахнато. И ти остана. Само. Така че, аре идвайте, бе. Всичко е перфектно. А, колко е красиво с тия дръвчета тук. 5 студента има. Ръчно дам на пауза и се движа, тъй като се движи много по-бързо. Да, така. Така. Аре, строите, бе. Така ще се оправи с... 8 фишермана. Тъй като в момента храната ми е... 11 пункта. Храната ми е задоволителна тук, така че... Не е проблем. Така че... Много таймер, така че... Това бях аз. Това бяхте вие. Надявам се епизода ви е харесал. Както казах, четвъртия епизод, това е продължение на 5-и епизод, така че до скоро.